Това е. Понеделник в 5 на същото място. Знамената и свирките от шефа, както обикновенно. И вие какво искате? Масовка. Ами около 20 човека. Извинявай, бях в парламента на заседание на медийната комисия. Нещо важно ли? Повече от важно, директно за първа страница. Браво. Много е добро. И за какво ти е всичко това? Колко найема си платиш с парите? Не ми казвай. Знам. Ало. Ало? Константина, как сте? Как е в Гърция? Супер, татко. Супер.